Добър вечер на всички. Само да видим тези микрофони. Дали работят. Добър вечер. Така вече е по-добре. Радвам се, че няма да се налага да викам така с цяло гърло. Радвам се, че и тази вечер има хора, с които заедно можем да се съберем, заедно можем да се поклоним на Бога, заедно можем да му дадем почет и да го издигнем на трона на нашия живот и на нашите сърца, като нашият суверен Спасител и Господ. И е хубаво, че Бог по всякакъв начин, било чрез време, било чрез общение, ни напомня за много истини от Своето Слово. И когато идвах насам и гледах този сняг, който се сипе, първата ми мисъл беше, о, пак ще пада ринене на сутринта. Но втората ми мисъл беше да се сетя за едни стихове от Божието Слово, където се казва, че дори че ще бъдем по-бели от сняг. И то това чрез кръвта на Господ Исус Христос. И наистина е невероятно, че ние като изкупени и спасени християни можем да стоим в Божието присъствие, да знаем, че Той ни е простил греховете, да знаем, че Той е нашият Господар и Спасител и да знаем, че във всяко нещо и във всяко обстоятелство ние имаме един прекрасен Спасител и приятел. Затова нека с тази радост да го хвалим, нека да се изправим за първата песен. Една прекрасна песен от старата песнарка, прекрасен стар химн. О, колко сладост в мисълта! 287. О, колко сладост в мисълта! See you.
чувства изморен, може да седне, който му е приятно да хвали Бог прав. Аз лично предпочитам прав да го хваля, може да остане прав. Но нека да принасяме нашите сърца пред Бога с песен номер 36. Да се справим и да чуем текста, върху който ще размишляваме тази вечер. Това е от посланието на апостол Павла към Филипяните, 4 глава, от 10 до 14 стих. Аз много се радвам в Господа, че сега най-после направихте да процъфти отново вашата грижа за мен, за което наистина сте се грижили, но не сте имали благоприятна възможност. Не казвам това поради оскъдност, защото се научих да съм доволен в каквото състояние и да се намеря. Зная и в оскъдност да живея, зная и в изобилие да живея, във всяко нещо и във всички обстоятелства съм научил тайната и да съм сит, и да съм гладен, и да съм в изобилие, и да съм в оскъдност. За всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Но направихте добре, като взехте участие в скръпта ми. Амин. Нека да се помолим. Наш небесен Татко, ние ти благодарим за това прекрасно слово, което ти си ни подарил. Благодарим ти, Боже, за това, че чрез него ние отново можем да получим насърчение, утеха, изобличение. Благодарим ти, Господи, за това, че твоето слово е толкова живо и реално, Боже, че дори 2000 години след написването на тези думи и изпращането им до филипяните, Господи, то продължава да говори на нас сега. Молим те, Боже, сега със Святия Твой Дух ти да ръководиш всичко, което предстои като размисли, като проповед. Моля те, Господи, да отваряш духовните ни очи и уши, Господи,
и да посаждаш трайно и дълбоко Твоето Слово в нашите сърца. Помагай ни, Господи, да се преобразяваме чрез Него, помагай ни да черпиме радост и надежда от Него, помагай ни да му позволяваме то да вниква дълбоко в нас и да ни променя отвътре. Благодарим Ти за всичко, което се приготвя за нас тази вечер. Моля Те, Боже, специално да благословиш всеки един наш брат и сестра тук на това място, който въпреки условията неприятни навън е дошъл да слуша и да почерпи мъдрост от Твоето Слово. Благослови и нашите брати и сестри, Господи, които не успяха да дойдат, които имат други ангажименти, задължения. Молим Те, Боже, специално за тези от тях, които са болни и са немощни, предвигай ги и им давай едно свръхестествено усещане за Твоята близост и за Твоята любов. Оставяме се сега в Твоите ръце и Ти молим, Боже, Ти да ни ръководиш във всичко, което предстои и Твоят Святи Дух да ни дарява от Твоята мъдрост и да посажда Твоите думи в нашите сърца. Във святото име на нашия чуден Господ и Спасител, който умря на Голгота за нашите грехове и чрез когото ние имаме достъп до Тебе, Боже, ние молим и просим всичко това за Твоя слава. Амин. Може да седнете. Животът на християнина е изпълнен с низ от какви ли не ситуации, от какви ли не обстоятелства. Един ден може да сме на върха на щастието, друг ден може да сме потънали в отчаяние и депресия. Но благодарим на Бога, че Той ни е дал Неговото Слово и че чрез Неговото Слово ние можем да се напояваме от живите води. Много често, не само в нашия живот, но и в живота на църквата е имало събития, които са разтърсвали из основи нашите вярващи брати и сестри. И въпреки това, всички тези събития, когато са били употребени от Бог за това да ни обучават и да ни увещават, са произвеждали мирен и добър плод в сърцата на всеки един от християните, които са се учили от това слово. Не само това, но много често, когато някой е преживявал тежки моменти на отчаяние, на депресия и е позволил Бог да го обучава в тези моменти, след това Бог изработва в него един прекрасен източник, един прекрасен извор, с който той може да напоява и други хора в такава ситуация. Много често напук на обстоятелствата, много често независимо от тях, Бог по свръхъстествен начин е говорил на вярващите и им е помагал те да видят отвъд обстоятелствата и да видят и да погледнат към Бога, който е възвишен над всяко обстоятелство, над нашия живот. През 1862 година един млад мъж току-що завършва семинарията и е поканен да проповядва. Това се случва в Америка и гражданската война е започнала преди около една година. Напук на падащите снаряди около него, напук на всички обстоятелства, които му говорят, че живота се пропуква, че светът му се срива, когато отива на това богослужение да проповядва, избирайки 23-ти псалм, той се чувства страшно насърчен и една мисъл постоянно работи в неговият ум и в неговото сърце и не му дава спокойствие. Той постоянно мисли на как Бог е неговият водител на фона на всичко това, което се случва около него. И без значение дали виждаме или не Божият контрол над събитията от историята, ние можем да бъдем уверени в Божията любов и в Божието присъствие и ръководство. И тази непрестанна мисъл работи в него и по време на тази проповед, това е единственото, което го занимава. В края, когато приключва тази проповед, той е поканен на гости и продължава отново да уверява и да дава утеха, че въпреки всичко Бог ни води, въпреки това, което се случва. И всичко това на фона на свистящите снаряди в неговата страна. Накрая, в разгара на този разговор, който той има със своя приятел, написва няколко кратки стиха за утеха и за насърчение на този негов приятел и му ги дава.
Минават години, гражданската война вече е приключила, той вече е опитен и зрял пастор и е поканен отново да проповядва в друга църква. Тогава него го молят той да избере някоя песен, с която да започне богослужението. Той взема песнарката, отваря произволно и какво да види? Тези стихове, които той е написал години преди това в разгара и в началото на гражданската война, фигурират вече в песнарката с една прекрасна мелодия. О, колко сладост в мисълта, че дружно аз вървя с Христа, че всред светски шум и вой държи ме за ръка сам Той. Това е историята, която стои зад тази песен, с която започнахме богослужението. О, колко сладост в мисълта! Когато човек чете този текст, когато човек пее тази песен, той едва ли не остава с впечатлението, че авторът, който е писал тази песен, е бил в едно прекрасно благоденствено състояние, всичко около него е било цветно и розово, а истината е точно противоположната. Тази песен или тези стихове са израз на една дълбока радост, на едно дълбоко удовлетворение от взаимоотношенията на автора с Бога. На фона на всичко, което се пропуква около него. Как е възможно, когато целият свят около теб се руши, ти да се изпълнен с толкова сила и вътрешна радост, че с тази вътрешна радост ти да напояваш и други? Включително и нас, тук християните, в Първа евангелска 2018 година вече. Днешният текст, който прочетахме, говори за това как е възможно. Как е възможно човек да изпитва радост, да изпитва удовлетворение от живота си, независимо от обстоятелствата, независимо от това, което се случва около него. Когато апостол Павел пише своето послание към филипяните, той се намира в една много тежка ситуация. Той е затворник в Рим и очаква своята присъда. Освен това, както пише по-рано в самото послание, има хора, които се опитват допълнително да му прибавят скръб, проповядвайки неискрено Христос. Филипяни 1:17. А другите възвестяват Христос от партизанство. Неискрено, като мислят да ми прибавят тъга към моите окови. Той разбира също така и за проблемите в църквата в Филипи, проистичащи от съревнованието между самите хора. В Филипяни 2 глава 3-4 стих пише следното нещо. Не правете нищо от съперничество или от щеславие, но нека всеки със смирено мъдрие смята другия по-горен от себе си. Не гледайте всеки само за своето, а всеки и за чуждото. В 4 глава, 2-3 стих, той пише: моля Еводия, моля и Синтихия да бъдат единомислени в Господа. Също и те помолявам, искрени ми сътруднико, помагай на тези жени. Не само това, но той усеща и потенциалната опасност от лъжеучители, които могат да се вмъкнат в църквата в Филипи и да завлекат много от вярващи там, които той ги е довел до една зрялост и взаимоотношение с Христос вследствие на много молитви, много сълзи и много борба, много духовна борба за тях. Пазете се от псетата, пазете се от злите работници, пазете се от лъжеобразването. Виждате ли колко много вътрешни свидетелства в самото послание има, които когато ги отделим на страна и видим каква е била тогавашната ситуация, тогавашния контекст, можем съвсем спокойно да кажем, че Павел е имал прекалено много причини да се притеснява. Той е имал прекалено много причини да недоволства, той е имал прекалено много причини да не се чувства добре. Въпреки това обаче, това е едно от най-радостните послания. И аз вярвам, всеки един от вас е чел това послание и му е направо впечатление колко много пъти в това послание апостол Павел използва думата радвайте се. От самото начало до самия край апостол Павел използва тази дума. Радвайте се, радвайте се. Един спонтанен, един жизнерадостен, топъл, близък тон. И всичко това на фона на всички тези проблеми, които биха могли да ограбят от тази негова радост.
Накрая на това послание, в текста, който прочетахме, ние виждаме и тайната на апостола за това как той може да има такова отношение, въпреки всичко, което се случва с него, с църквата, с живота на вярващите в рамките на Римската империя. Ето как започва днешният текст. Аз много се радвам в Господа, че сега най-после направихте да процъфти отново вашата грижа за мен. За което наистина сте се грижили, но не сте имали благоприятна възможност. Не казвам това поради оскъдност, защото се научих да съм доволен в каквото и състояние да се намеря. По-надолу в самия текст четеме, че Павел е научил тайната да бъде доволен във всяко обстоятелство. Думата тайна е една много модерна дума в нашето общество в момента. Ако влезете в една книжарница и видите колко много заглавия съдържащи думата тайна има, ще видите, че това е една дума, която призвика веднага вниманието и интереса на хората. Тайната. Ние хората обичаме да научаваме тайни. Ето примерно такива заглавия са тайната на човешката душа, тайната на катарите, тайната на успеха и така нататък. Това са реални заглавия, които се продават в момента в нашите книжарници. Освен това, самите християни си имаме книги за различни тайни. Например, тайната на отговорената молитва. Това е книга, която се продава. Или тайната на успешния брак също. Тук обаче, когато апостол Павел говори за тайна, той не говори за нещо скрито, което той всеки момент ще открие на филипяните. Някаква тайна, в която той моментално или в един миг е проникнал и е успял да получи разбиране за тази тайна. А тук Павел говори за една тайна, която той е научил. И то тайна, която е научил по време на неговото дългогодишно пътуване, пътешествие, приключение с Бога. В началото на този текст виждаме, че Павел говори за урок, който е научил. Научил съм се в 11 стих, научих се да съм доволен. Има още една дума, която се използва за научих се, тази, която преди малко казах, научих тайната. Всъщност това са две различни гръцки думи, които стоят в паралел една с друга. Първата дума, която е в стих 11, мантано е гръцката дума. Акцента в тази дума на учение е, че това е едно учение в процеса на практика, в процеса на опит. Това е една дума, която говори за учение, което не е някакво академично учение, отваряш книга и научаваш нещо, а една дума, а едно учение, което ти постигаш и надграждаш върху него в продължение на целия си живот. Това е един процес, непрестанен процес на научаване. Интересното е, между другото, че от тази дума води и началото си на думата за ученик в Библията. Матете. Всъщност това не е някакво академично знание, което ти научаваш, това е нещо, което в процеса на опитност с Бога ти усвояваш. И втората дума за учене, която той използва, е тази, която споменах, където е приведена при нас научил съм тайната. Това всъщност е една дума, моео, която е гръцката дума, която всъщност говори за едно въвеждане или едно обучение или едно въвеждане в мистерия, в тайна. Акцентът в тази дума е в едно дълбоко, близко, интимно взаимоотношение между ученик и учител. И тези две думи, които апостол Павел употребява тук и казва научих се, стоят в паралел, те се допълват взаимно. И учението, за което апостол Павел говори тук, учението да бъдеш доволен, учението да бъдеш задоволен във всяка една ситуация, това е едно учение, което от една страна рисува картината за един продължителен дълъг процес, едно дълго пътешествие, което апостол Павел имал с Бога. И в процес на това пътешествие той е бил обучаван от Бога. И от друга страна
се говори за тази интимна близост между ученик и учител. Как учителя въвежда ученика в тайната. Говореща за едно дълбоко и близко, интимно общуване между апостол Павел и Бога. И това е начинът, по който апостол Павел казва, че е научил да бъде доволен, да бъде удовлетворен. И когато тук той говори за удовлетвореност, той не говори за материална удовлетвореност, въпреки че подаръкът, който филипяните са му изпратили, е материален, той казва, че той е духовно, вътрешно удовлетворен. Той е във вътрешен баланс, във вътрешно равновесие с Бога и се чувства себедостатъчен, чувства се уверен, чувства се спокоен, насърчен и щастлив. Блажен. Библейската дума за щастие. Колко често ви се случва да разговаряте с хора, които постоянно са недоволни? Постоянно намират причина да бъдат недоволни. Колко често самите ние сме в такава позиция, когато недоволстваме от всяко нещо? Аз самия много често се улавям, че правя така. Това е защото и те, и аз, и всички ние продължаваме да бъдем обучавани за това да бъдем доволни, да бъдем удовлетворени от живота. И много често, когато говорим за задоволство, ние мислим за някакво моментно състояние, а не за един постоянен извиращ от вътрешността ни мир и блаженство. Вследствие на нашите взаимоотношения с Бога. Но тук в началото Павел много ясно разграничава външното състояние от вътрешното усещане или от тази вътрешна увереност, която можем да имаме независимо от обстоятелствата. По-надолу в текста пише следното. Зная и в оскъдност да живея, зная и в изобилие да живея. Във всяко нещо и във всички обстоятелства съм научил тайната. И да съм сит, и да съм гладен, и да съм в изобилие, и да съм в оскъдност. Тук Павел използва езикът на контраста, за да обрисува разнообразните сезони в християнския живот. И от друга страна, той използва една и съща дума, описваща неговото вътрешно разбиране или усещане. Зная. А зная как да бъда. Думата зная понякога се превежда и като видял съм. Или виждам също така. В този акцент. Отново не е някакво знание, което ти получаваш академично от някакъв учебник или нещо такова. Е едно знание, което ти си придобил следствие на опитност. И контрастът, който рисува Павел, е много интересен тук. Той казва и в оскъдност, и в изобилие, във всяко нещо. Това, което той се опитва да покаже, че във всяка една ситуация, ние трябва да имаме една вътрешна насоченост към Бога. Когато се чувстваме угнетени, когато се чувстваме в оскъдност, да търсим Бога, който е дарител на всяко щастие, на всяка радост. Когато сме в изобилие, да се чувстваме гладни за Бога. Отново да търсим Бога. Много често хората търсят Бога, обаче именно когато са в тежко състояние. Когато гладуват, когато им е тежко, когато им е неприятно, това са моменти, в които те най-често търсят Бога. И това е нормално. Спомням си един мой колега, наскоро се разговаряхме с него и той каза как не вярва в Бога, защото когато имало най-голяма нужда от Бога, Бог не бил там. Вярно ли е това? Текстът ни говори за нещо съвсем различно. Че в едното и в другото Бог е там. И от нас зависи доколко ще използваме това за обучение, за израстване и за това да придобиваме радост и увереност. Други пък казват, защо ме да вярвам в Бога, когато всичко ми е наред. Има и такива хора. И просто не осъзнават, че в един момент, ако Бог каже, те могат да останат без всичко, което имат. Включително и живота си. Но нашето отношение като християни, отношението, което виждаме при апостол Павел в тези стихове, които той ни дава, този дългогодишен урок, който той е научил и иска да предаде чрез посланието към филипяните и към нас е, че независимо от ситуацията, независимо от обстоятелствата,
Ние трябва да продължаваме да търсим Бога. Ние трябва да гладуваме за Него, да го търсиме и да търсим в Него нашето щастие и нашата увереност. Ако в тази част, която прочетах преди малко, се говори за удовлетвореността и за задоволството като един вид независимост от обстоятелствата, то нещата ни спират до тук. По-нататък продължава последния начин. За всичко имам сила, чрез онзи, който ме укрепява. И това е един стих, който, както отбелязва един библейски изследовател, е един стих, който най-често е изваждан от контекста и е употребяван не според контекста. Защото много често този стих се използва от различни християни. Те по някакъв начин да се успокояват едва ли не, че са прекалено силни и че са прекалено мощни, така че могат да правят каквото си пожелаят. Истината обаче, че този стих говори за това, че ако искаме да бъдем удовлетворени от живота, ние трябва да се стремим към Бога и ние трябва да бъдем зависими от Бога. Както видяхме до тук, Павел се намира в една много неблагоприятна и неясна позиция. Той обаче има едно голямо предимство зад гърба си. Един дълъг живот с опитности на Бога. Той вече е видял какво ли не е, преживял е какво ли не е, бил е свидетели на триумфи, на падения, на надежди, на успехи, на всичко. И той е научил този ценен урок да бъде удовлетворен от Бога. Да бъде удовлетворен във всичко. И ако темата за задоволството или за удовлетвореността не е нова и не е уникална за апостол Павел, понеже това е била една идея, която е било главен пункт в учението на стоицизма по онова време, на философията на стоиците, то с този стих тук виждаме, че апостол Павел поставя удовлетворението и задоволството в един много по-правилен контекст, в един много по-истински контекст. От една страна, ние можем да бъдем независими от обстоятелствата, да се чувстваме удовлетворени независимо от обстоятелствата, но от друга страна, ние трябва да бъдем зависими от Бога, ако искаме наистина, да бъдем в увереност и в този баланс, за който той говори. Например, за стоиците, това е върховният подвиг на човешката душа. Да се абстрахира от обстоятелствата и независимо от обстоятелствата, те да бъдат доволни. И това е в учението на стоиците. Всъщност тази идея за удовлетворението, за задоволството е развита много подробно от различни стоически философи. Те стигат до там, че говорят дори за почти за някаква независимост на човека. Въпреки това, те приемат наличието на съдба и Сенека, например, казва следното нещо. Щастливият човек е доволен с жребия си, без значение какъв е той. И е примирен с обстоятелствата. Това, ако мога така да кажа, в едно изречение сумира идеята на стоицизма, която стои зад задоволството и зад удовлетворението. Ти трябва да си доволен от жребия на съдбата. Което е вид фатализъм. Защото съдбата в учението на стоиците е една безличностна сила. Съдбата не е личност. Тя е нещо безлично и далечно. И именно поради това едно такова разбиране, едно такова усещане, колкото и добре да звучи, като независимост от обстоятелствата, те поставя в една позиция на фатализъм. Апостол Павел обаче дава една много по-позитивна причина християните да се стремят към живот на задоволство. И това е именно защото те вярват в един личностен, в един близък Бог, който винаги е с нас. Бог не е някаква безлична сила, Бог не е някаква съдба, а Той е един много близък, любящ и всеприсъстващ Господ. Той ни обича и Той ни укрепява. И именно заради това ние можем да бъдем изпълнени с радост и с блаженство. Не просто защото сме преодоляли тежките обстоятелства в сила вследствие на нашето правилно мислене, а защото знаем и вярваме, че Бог винаги е с нас. И в каквото и да преминаваме, Той е винаги с нас. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, пише апостол Павел във 2 Коринтини, Отец на милостивите и Бог на всяка утеха, който ни утешава във всяка наша скръб,
за да можем и ние да утешаваме тези, които се намират в каквото, в каквато и да било скръб, с утехата, с която и ние се утешаваме от Бога. Защото както изобилват в нас Христовите страдания, така и нашата утеха изобилва чрез Христос. И Христос е именно нашия смисъл. Христос е нашата цел. Христос е нашият извор, Христос е нашият пример. Христос е нашето всичко. И Той е с нас винаги и в радост, и в мъка, и в успехи, и в падения. Ние можем да бъдем сигурни, че Той е с нас. И понеже Той е с нас, ние можем непрестанно да черпим от Неговата сила, от Неговата любов. Така че да живеем един живот на пълна удовлетвореност. Естествено, можем да се зададем въпроса, как можем наистина да живеем по този начин. Но тук, когато разглеждаме този текст, виждаме, че това е процес на учение. Ние се учим, ние не се раждаме в такова състояние. И може би много често, ние трябва да правим малки стъпки на доверие в различни ситуации, простирайки се към Христос, черпейки сила и черпейки от извора, който е Той самия, за да можем да изградим този навик постоянно и постоянно да живеем с една такава нагласа, която виждаме при апостол Павел. Ако в момента ни е тежко, ако в момента ни е трудно, може би Бог иска да кажем, не ме интересува от това, което в момента се случва. Аз искам, Господи, да усещам Твоята любов, аз искам да виждам Твоето присъствие в моя живот и да усещам Твоето сърце. Може да сме в изобилие, може да сме в благоденствие, но тогава може би трябва да кажем, Господи, въпреки това, че сме в изобилие и в благоденствие, аз гладувам и жадувам за Тебе, искам да Те познавам. И с едни такива малки стъпки, аз вярвам, че ние можем да се научим също както апостол Павел, не веднага, но до края на дните, които Бог ни подарува на тази земя, да живеем повече и повече, като хора, удовлетворени и изпълнени с мир и увереност. Независимо от всичко, но зависими единствено от нашия Господ и Спасител Исус Христос. И накрая искам да завърша с още една история. Годината е 1843-та. Още един млад мъж на име Джозеф, предния, за който разказах, автора на О, колко слава смисълта, също се казва Джозеф. Джозеф Гилмор. Тук искам да разкажа за още един Джозеф, който през 1843-та, като млад мъж, завършил току-що университет, се прибира в родното си място и му предстои да се ожени за любовта на живота си. Всичко пред него изглежда блестящо. Завършил прекрасен университет, от хубаво семейство, перспектива, току-що се е завърнал за едно толкова радостно събитие. В деня преди сватбата той се уговаря да се види със своята годиница край реката, река Бан, която тече през неговия град в Ирландия. Когато отива обаче на мястото на срещата, той не може да повярва на това, което вижда. Годиницата му го е изпреварила, станал инцидент, конят я хвърлила в реката и тя се отдавила и току-що я валят от реката. Целият му свят изчезва. Опитвайки се да избяга от тази ситуация, той заминава чак в Канада и се установява в едно селце, едно градче, близо до Порт Хоуп, което означава пристан надежда, нали, буквално ако го преведем името на този град в Канада. И той посвещава живота си на това да получи изцеление, служайки на другите, като един добър самарянин. И така той служи дълго време, но там, бивайки наставник в едно семейство, той се влюбва за втори път и се сгодял. Една седмица обаче, преди сватбата, горницата му умира от пневмония. Пореден удар на съдбата. Пореден удар на това, което се случва с него. Ако той не беше християнин, а и да беше християнин, много лесно в една такава ситуация човек да се откаже от Бога и да каже, не искам повече да имам нищо общо с такъв Бог. Въпреки това обаче, той продължава да се опитва да стои близо до Бога.
Няколко години по-късно, когато майка му се разболява и пише една поема, с която той се опитва да насърчи. И в тази поема той описва тази вътрешна надежда, този вътрешен извор, който той има и който му помага той да стои близо до Бога и да служи по този начин и да не се откаже от вярата си. Изпращайки тази поема на майка си, той забравя за тази поема. След година обаче тази поема е открита от познати на майка му и някой пише мелодия за тази поема. И 10 години по-късно вече тази поема след написването е станала една от най-обичаните християнски песни по църквите. Когато той е спаднал в тежко болесно състояние, един негов приятел открива черновата на тази поема и му казва: ти ли си писал тази поема? И той казва: аз и Господ я писахме заедно. И това е тази поема, която в края на нашето богослужение ще изпеме, защото това е още един много добър, познат и обичан християнски химн, роден отново от болката, но и от правилното отношение спрямо болката. Колко скъп е този приятел, колко скъп е този приятел, колко верен е Христос, греховете ни отнема и обгръща ни с любов. Една песен, която до ден днешен продължава да дава насърчение на християните. Нека Бог да ни благославя и да ни помага във всяко нещо, във всички ситуации, ние да се стремим към Него и да Му позволяваме Той да ни обучава. Нека да се помолим. Наш небесен Татко, ние Ти благодарим за Твоето прекрасно слово, което е извор на надежда, извор на утеха. Ние, Господи, признаваме, че сме прекалено слаби. Признаваме, че сме блъскани от обстоятелствата и завличани. Е много трудно, Господи, да намираме мир, да намираме утеха и увереност в всички тези неща, които ни сполетяват. Но от друга страна, Боже, ние виждаме толкова много примери в Твоето слово, от живота на църквата, че когато позволим Ти да работиш във всички тези ситуации, когато позволим Ти да ни обучаваш в едно дълбоко, интимно, близко взаимоотношение с Тебе, това може да роди наистина прекрасен плод, който да бъде за наслада на много други наши брати и сестри. Помагай ни, Господи, във всяко нещо, във всичко, Господи, било в изобилие, било в разкош и ухолство, ние да гладуваме и жадуваме за Тебе, било в мъка и скръп, ние да търсим Тебе, Боже, и ни дава именно едни сърца, които купнеят за това да бъдат дълбоко зависими от Тебе и да усещат силата на Твоята любов и реалността на Твоето присъствие. Благослови ни и ни води във всичко това и Те моля, Господи, Ти да ни ръководиш, Господи, в всичко, което предстои в живота ни. Заради Господ Исус Христос, който до края извървя пътя към Голгота и умря за нас, и чрез Него ние бяхме спасени и изцелени, и чрез Него ние имаме достъп до Твоя трон, ние молим и просим всичко това за Твоя слава. Амин. Сега можем да изпеем Колко скъп е този приятел, защото и това е един прекрасен химн, който показва истинското вътрешно отношение, което един християнин може да има, независимо от обстоятелството. Кой номер има ти? Номер... Момент... 330, нали? 330.
Групи за изучаване на Библията се провеждат по график на седмицата и съм насърчен всички хора да се включат. Има неделно училище, което се провежда всяка неделя в три възрастови групи по време на богослужението в неделя сутрин. Събрание на жените се провежда всяка сряда 16:30. Библиотеката към църквата работи всяка неделя от 11 до 13 часа. Кафе Книжарница, защо не, е отворена от вторник до събота от 10 до 19 часа. А също така може да намерите в интернет видеозаписа от сутрешните неделни богослужения, които можете да проследите. Също така може да намерите вестник Зорица там отзад, който иска. Да, следващата неделя, 4 март, от 10 часа богослужението, пастор Станислав Алексиев ще говори за Първо Коринтияни 3 глава, 1 до 9 стих, а на вечерното върху Яков 3 глава, 1 до 12 стих. Има ли още някакви нещо съобщения тук? Няма. На втори, в доктор Монк има молитва, световна молитва. Много поздрави имате също така от сестра Лили Джандарска, която посетихме. И семейство на Владимирови, с което обсувахме и участваха в Господната трапеза в домашна обстановка. Поздрави на децата. Да се присъединя. Поздрави от Дълбоделци, Гнасово и Долно Церовене от Трибо. Евангелска общества, като сестра Пенка Мигелова и брат Боязата посетихме. Но те са номер 348. Дай нам днес и прости дълготи наши,
както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата във веки.